хора, добре дошли в днешния епизод на Deer Simulator. Само да си спра нета, да гледам реклами и да започна. Чакай малко, бе, съм ти казал. Yes! Така просто управляване със сигурност. No! Не. Ох. Скип. Скипе. Оле. Анто. Извинете, хора, просто нещо ми се пък. Сега ставай. Отиди тук. Не може да се убие. Мога просто да направя така. Да често. Здравейте! Виждам, че... Хора, имаше реклама и се взимаме често. Така, хора, взимаме за лечението. Не. Айде взимаме от това. Затова ми иска ключето. И сега и така хита. Искам се опитам да убия колата. Чайте малко. No! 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 Не. No! И чао.